Какво става, хора от VBOX? Аз съм FC Drop, извинете. И това е моята кандидатура за Melncraft. Значи, направил съм една конюшня. Тук една къща и една мелница. Така. Ето е отвътре къщичката. Тук е кухнята. Тук е холчето, нещо такова, не хол, ами работилницата. Сложил съм някакви глупости в честовете. Тук с отварки. Ходилниче за полшанки. И тук е хол. Седиш тук, гледаш това, картините на това и няма значение. Тук е една, според мен, която се получи доста добре конюшня. Побира само 4 коня, според мен. Може повече, ама трябва някакви оградки. В смисъл, няма значение. Така, ето и отвън, ето първо тази. Не е правоъгълна, квадратна, нито има с някаква друга форма. Така, ето конюшня. Това е правоъгълна. Квадратно, няма значение, не е разпознана фигура. Не, ще го разпознавам. И това е най-голямата постройка, която аз се правих. Така, мелницата. Ето я, красивата мелница. Доста време ми отне. Така, доста така за време ми отне. Ето, вътре няма нищо особено. Умрях. Не, шегувам се. Честно казано, житото ми трябваше повече нервички, отколкото тези трите неща взете заедно. Защото това жито направо, житото е ужасно. Житото е най-гадното нещо, откъдето ми правя фреймовете. Няма значение. Така. И това е моята кандидатура за Melncraft. Исках да кажа на колко години съм. На 14 години съм. Ще играя редовно в сервера. Може да снимам, но с тези фреймове ще реша. То и от дефалта всъщност. И още заето това е. Аре, да много